Първият лектор е господин Крум Гледжарски, който е ръководител отдел управление на качеството в ЧЕЗ разпределение България. Той ще ни представи как повишаването на квалификацията се отразява на здравословните и безопасни условия на труд сектора енергетика. Заповядайте, господин Гледжарски. Здравейте, колеги! Хубаво ми е, че съм тук. Ще кажа, че ми е уютно. Благодаря и на организаторите и персонала на господин Минков. Макар и гледайки сесиите тази сутрин, сектора да е повече, бих нарекал, минна промишленост, добивна промишленост, ще се постарая да малко така да ви насоча към сектор енергетика. Второто, което се отбеляза, слушайки всички презентации, е това, че слушайки за трудовите злополуки, колежката, която е няма от инспекцията по труда, ами то се оказва, че при нас целият спектър от всичките рискове в енергетиката съществува. И падането от едно ниво, от височина, електротравмите и така нататък. В тази връзка ще ви представя, разсъждавайки с колегите преди, може би, 3 години вече мина време, категорично нашето мнение е, че здравословните и безопасни условия на труд, според нас, разбира се, имат три основни стълба. Това е превенцията, това е обучението, това е контрола и това са коригиращите действия. Поне за нашето дружество. И разсъждавайки върху тези три стълба, решихме, че ще насочиме усилията, не че другите ги оставяме на страна, към обучението. Защо? Спецификата на нашата дейност е следната. След малко аз ще ви покажа, даже може би на онлайн презентацията, ще ви покажа в цифри дружеството чрез разпределение България. Това е част от групата на ЧЕЗ в България. Дружество, което има лицензия да разпределя електрическата енергия, което включва да експлоатира мрежата, да я поддържа, да измерва и да отчита. Този бизнес, за разлика от това, което колегите преди малко говориха, за съжаление, колеги, не е на една площадка. Територията е 40 000 квадратни километра. Дори в настоящия момент мога да сбъркам с плюс-минус 50 човека, но над 2000 човека в момента работят на тази територия. В този момент. 1 часа. И това вече води до себе си съответните предизвикателства за здравословните и безопасни условия на труд на тези служители. Като сложим така и едни допълнителни фактори от типа това, че дружеството може също да сбъркам, разполага с 1000 транспортни средства, които и в този момент циркулират по пътищата на България. Като сложа и това, че електроразпределението е такъв бизнес, в който като има аварийна ситуация, имаш минимален срок за отстраняване. И разбирате, че като загасна някъде, не чакаме утре сутринта евентуално да се организираме и да тръгнем да отстраняваме аварията. Всичките тези фактори водят до това, че категорично това е изключително за мене. 8 година съм в това дружество, високо рисков бизнес. Броя на абонатите ги виждате, лично се на копчето, да. 2 милиона и 200 хиляди абоната. Мрежата е разпределена по различен начин. Най-голямата мрежа е средно напрежение 17 хиляди. Така че всичко това води до съответните рискове в здравословните и безопасни условия на труд. Разсъждавахме с менеджмента на компанията. Факт е, че имаме висок трудов травматизъм. Безспорно. Как да се осъществи
е контрол на над 2000 човека на 40 000 квадратни километра във всеки един момент. С N-броя не е нужно да ги цитирам съоръжения, които те всеки един момент, дали аварира, дали извършат аварийна дейност или планова дейност, тези съоръжения просто трябва да се обслужат. И решите да се концентрираме върху повишаването на квалификацията. Повишаване на квалификацията през призмата на здравословните и безопасни условия на труд. Това е, аз даже ще кажа, добра практика за нас. Защо добра? Не защото организаторите са написали добра, защото ние се опитахме да се ушиеме костюм, който на нас да ни удобен. Всичко това, което ще ви покажа след малко, е сътворено от нашите колеги. Не сме го преднесли нито от Прага, нито от Полша, където чест има физици. Направихме си го за нашите конкретни български условия. А и то, колеги, няма как да се привнесе, защото в енергетиката съоръженията имат много голяма специфичност в отделните държави. Няма еднакви съоръжения. Може да, когато пътувате в чужбина, да гледате стълбове, трафопостове, те са различни. Само и думата и предназначението, разбира се, на това съоръжение е така. Тъп, какво направихме? Решихме да направим проект с технически учебен център. Стартирахме ли две години? Една година, как да кажа, минавахме бюрократичните процедури на нашата държава, да се разреши да се вземе виза, разрешение, защото искахме всичко да бъде, макар че в наша територия, да бъде всичко абсолютно законово издържано. В началото и сега, в момента, основната цел беше свързана да осигурим безопасни условия на труд, само за нашите служители, говоря, след малко ще видите как проекта набъдна, и да им чрез повишаване на квалификацията. Идеята тръгна от един скромен разговор, където се оказа, че когато наши доставчици ни доставят съоръжения, нови, да кажем, или нещо ли го изменено, те дават заедно с договора един диск, който трябва, представете си този диск, да се разпространи на 1000 монтьори. Толкова са ни монтьорите, 1100. Невъзможно. Оттам тръгна идеята. Естествено, тази цел я декомпозирахме на няколко отделни подцели. Голям проблем е, всички го знаете, мисля, с кадрите в момента в България. Той ще се задълбочава. Все по-малко, по хиляди причини, не искам да влизам в причините, все по-малко добре обучени кадри можеш да намериш на пазара на труда. И първата ни цел е да се обучаваме там нашите новоназначени служители, на това, което го има по нашата мрежа. Не смисъл нещо така, как да кажа, с въпраси по картинки. Защото тези, които от нас са инженери, знаят, че инженерът трябва да питне съоръжението. Той не може по презентация, той ще го разбере, когато го питне. На второ място, ежегодно ние имаме задължение да обучаваме служителите, това е по правилника по безопасност, един път годишно. И да им се повишава квалификацията. Т.е. няма служител, който работи по мрежата, оперативен персонал, няма право да работи без да е обучен и да е положен един път в годината изпит по безопасни условия. Това са нормативните изисквания при нас. Естествено, стартирайки с този полигон, искаме да повишим и практическите умения. Защото едно е да го изпиташ на правилника, който ще му поведеш обучение, друго е да го обучиш на конкретно съоръжение. И четвъртото, което, то беше много странно, пак казвам, костюма и шип по наша мярка. Излезе от колегите от експлоатация. На тези 40 000 квадратни километра, представете си, има 40 оперативни звена в по-големите градове. Тези оперативни звена, въпреки че имат технологични инструкции за изпълнение на дейността, изпълняват отделните дейности по различен начин. Например, не всички може би знаете какво е муха, но свързването на два кабела се изпълнява по един начин в Видин, по друг начин в Благоевград. Така както старите колеги са предали опита си. Не че фатално това нещо,
Но просто искахме да уеднаквим, искаме да уеднаквим стандартите за дружеството за изпълнение на всяка една дейност. Поставихме си тези цели. Трябваше да има и целеви групи. Стартирахме ето с тази целева група в началото на проекта, докато мислихме техническата концепция. Оперативен и оперативно-ремонтен персонал, това са служителите на дружеството, които поддържат мрежите и които управляват диспетчерския център на дружеството. След това, тук колегите споделиха колко подизпълнители, значи аз не мога да кажа дори в момента колко подизпълнители работят на нашата мрежа. Можете да оцените, инвестиционната програма на дружеството за 2017 година е 140 милиона. Може да ги сметнем колко подизпълнители работят. Тези подизпълнители, там нещата са, ще бъдат откровено още по-трагични с квалификацията. Особено в районите с ниска заетост и така нататък. Говоря за Северо-Западна България. Искаме да обучаваме и подизпълнителите. Те да работят по нашите стандарти. Не така, както са си решили, защото те също са риск, когато са допуснати на нашата мрежа, ако стане на вече сложен някакъв инцидент или трудов заплук. И последното, което е, което преди малко казах, кадрите са проблем. И проблем от гледна точка на това, че учебните заведения, средни и висши, са в финансов недоимък или относителен финансов недоимък. Затова ние в нашия учебен център ще обучаваме и ученици от средните училища, дори в момента участваме в програма Домино, което е на швейцарското правителство. Това е колеги, като я четох, това е на времето, тези от вас, които знаят, практиките в техникумите. Един ден от седмицата имахме всички, които са завършили техникум и практика в... Това е програма Домино. И нямах възможност, наистина разбирам ги учебните заведения, които дават кадри за нашата специалност, затова просто учениците и студентите, за студентите не искам да говоря, защото съм възпитаник на технически университет, знае каква е базата на енергомашиностроителния факултет в момента, какво остана от нея. Така, това са целевите групи. И започнахме да строиме едно голямо изпитание, защото ние реално строихме с подизпълнители, но всички колеги, тук няколко колеги има, които са в залата, които участваха в проекта. Не сме пряко винаги били засегнати със строителството. И естествено техническият проект, който направихме на хартия, във времето се променяше поради една проста причина. Гарантирам, че в момента полигона, който е на 3000 квадратни метра, 3 декара, 100% отговаря на мрежата на дружеството в Западна България. Всичко, което имаме в мрежата, го имаме и на учебния полигон с едно но. Но, заради здравословните и безопасни условия на труд, тази мрежа е захранена с безопасното напрежение от 24 волта. А не с, да кажем, 10 волта, за да си правим експерименти. Отделно от това, на този полигон, когато, не дай си Боже, някой допусне грешка при изпълнението на дадена операция, има сирена, която просто дава сигнал и се прекъсва работата и конкретно се гледа къде е допусната грешка, за да не се допуска. Така, малко снимки. Ето така започнахме с стълбовете. Но в една хубава зима. На първи, преди малко ще го видите, на 1 ноември 2016 година. Почнаха да изправят стълбовете. Е, тук вече започва да се вижда нещо малко по-така отчетливо. Като трябва да отбележа за тези, които, нали, това са реалните стълбове, които са в мрежата. Но има и стълбове на полигона, които са отрязани на 1,70 м. Защо? За да могат да бъдат на човешки ръст и да може там конкретно, защото падането от височина, за което говорихме. Но теория трябва да се качи горе. Първи вариант по стълба, втори вариант е ето тези железорешетъчни стълбове да се качи с колана. Нали разбирате, че няма да се правим експерименти с новоназначените служители да видим дали ще падне или няма да падне. Това е абсурдна ситуация. Докато вървеше строителството, се задава въпроса, чудесно, това е учебен полигон за практически обучение. А теорията какво ще правим? И защото, извинявайте, сме малко по-скалоди в нашия отдел, решихме, че ще направим и учебни зали. И направихме и проекти за учебните зали. Реално
всичките дейности, които се изпълняват оперативно ремонтния персонал, това са средно напрежение, ниско напрежение, това е, тук е нашата рожба, кабинета по звук. Всички дейности са с оборудвани зали, но зали не с бюра и чинове, след малко ще видите на края на снимката, зали с технически съоръжения, за да могат просто и теорията, защото изхождахме от една много проста истина, която втори път ще я повторим. Този, който е технически насочен, той трябва да пипне нещата в собствените си ръце. Той по картинка не може да работи. Това е психиката на инженерите и на техниците. И решихме да направим и тези всички учебни зали. Ами дойде следващото. Трябва да направим учебна програма. Нали, чудесна е, базата ще бъде, ще има. В момента сме на този етап. Почти я завършваме. Към 1 ноември, може би 15, ще имаме учебните програми. Като нашата проста логика е следната. Направихме учебни програми, които ще бъдат теоретични и практически обучения, обхващат основните направления на дейност на дружеството и целевите групи, преди малко, които ви споделих. Всеки един модул в този учебен център ще е фокусиран, ще бъде фокусиран върху конкретна целева група с всичките теми, които се обхващат за експлоатация, поддържане, мерене и отчитане на мрежата. Естествено на този полигон, това е информационната табела, когато влезете на полигона, но защо сме сложили тук, има 8 практически обекта за обучение. Сигурно нищо няма да ви говоря, това са по нашата специалност, но на всеки практически обект, което ще е свързано с учебната програма, ще има възможност всеки да работи практически. Разбира се, надзора, под обучението на съответния наставник, съответния лектор. Ето това е преди малко, което ви казах, тази ниска мрежа 1500 до 1700 мм. И в крайна сметка, какво се получи? На 20 септември тази година успяхме и открихме учебния полигон. Ще ви покажа малко снимки. Това е етап 1, учебния полигон, който преди малко говорих. Инвестицията на дружеството е в размер на 400 000 български лева. В два етапа построено, което преди малко видяхте. Първи етап учебния полигон и след това изградихме и учебните зали. Трябва да отбележа, че не мога да кажа колко човека участваха в дружеството. Проектният екип беше от 7-8 човека, но в финалния вариант, когато трябваше да се оборудват съоръженията, може би 20-30 човека, експерти, разбира се, работиха на учебния полигон. И ето така вече изглежда учебния полигон със съоръженията. Това, колеги, са табелите, които преди малко видяхте обекта, с кратко описание на обекта и за какво се използва, защото мислиме, че трябва и децата да обучаваме нашите деца. И ето това след малко, ако сте виждали, това е платформа за монтиране на щъркило гнездо. Няколко слайда ще ви покажа в края на презентацията, защо екологията до известна степен, поне за този бизнес, има отношение и към аварийността, и към безопасните условия на труд. А ето така изглеждат нашата рожба кабинета по звук. Така изглежда, което ви казах, съоръженията, които имам в отделните кабинети, за да могат да се пипнат. И това е финала на учебния център, входа, където са знамената на нашата държава и на Чешката република. Така че има още няколко слайда, ще бъда кратък. Нашата верова визия е, че повишавайки квалификацията на всички служители в дружеството, тези, които ежедневно работят 24/7, както е модерно да се казва, и може би пропуснах началото, те не работят в закрити помещения. Тези 2000 човека са отвън. Няма закрити помещения в енергетиката. Има тръпопост да влезе за малко. Но всичкото е в снега, в калта, при плюсови температури. Искам да ви накрая просто
е свързано с безопасните условия на труд, но пак си е наша гордост да ви покажа един проект, който дружеството спечели. Това е програма LIFE, европейска програма, директно на Европейската комисия. По тази програма, тя е екологична програма, се кандидатства само в Брюксел, не се кандидатства в България, т.е. някой да не се обиди, но прескочихме българските институции при кандидатстването на проекти. Спечелихме проект, който е в размер на 2 милиона и 600 хиляди евра за обезопасяване на електроразпределителната мрежа в Западна България, конкретно в зони Натура и там, където има, как да кажа, поток от птици. В началото, някой, ще признае, някои от колегите се смееха на проекта, когато кандидатства, от гледна точка това, че сега ще пазим птичките. Да, но птичките имат един много съществен момент, който влияе и върху безопасната условия на труд, и върху сигурността на електрозахранването. Много често, не знам колко пъти, не може да го измериме, авариите по нашата мрежа се дължат на прелетни птици. И нали разбирате, първо има авария, сигурността на захранването пада, монтьорите излизат и веднага тичат да открият къде е, а когато имаш 17 000 км мрежа, доста така сериозен опит трябва за да го откриеш. И второ, те винаги, когато работят нашите монтьори в аварийна ситуация, са за мен на ръба на риск. Дори и да спазват на 100% изискванията на всички нормативни документи. Там е скоро с, мога да го кажа, защото ми няма колегите от инспекции по труда, къде е точно границата. Защото от една страна трябва да се осигури максимален кратък срок, имаме определени нормативи електрозахранване, от друга страна трябва да спазим здравословните и безопасни условия. Естествено, че това е на първо място. Но трябва двете да бъдат в баланс. Та съвсем накратко за проекта. Преди проекта имахме, ето това е обезопасяването на щъркеловите гнезда, чували се, което обиждате в ляво, а това е монтирането на изолационни покрития по мрежите, за да може да не се случат тези аварии. Та, преди проекта имахме 620 броя обезопасени гнезда, 520 броя обезопасени стълба и свързаното на инвестициите, защото все пак, когато планираме бюджет на дружеството, няма да ни дадат много-много средства за такива дейности. Затова решихме да си помогнем или Европейската комисия да ни помогне. Направихме проекта заедно с Българското дружество за защита на птиците. Значи това за 2017 година, колеги, 2016 подписахме договора, е единственият проект от България, който кандидатства юридическо лице или т.е. бизнес организация. Тези проекти са приоритет на НПО-тите, неправителствените организации, те имат опит. И затова решихме да участваме с една неправителствена организация. 5-годишен е проекта, виждате ли стоимостта? 2 647 481 хиляди евра. Основно това е територията на Западна България. Ще бъде разположен проект на 19 зони по Натура и няколко ключови коридора. Ето това ще се случва в рамките на проекта. Ще се монтира всичките тези елементи, които ги виждате, са с цел да предпазят птиците и съответно авария на електропровода. Това тук са изолатори, това тук са кацалки и така нататък, да не влиза в подробности, това е само информативно. Ето ги и щъркеловите гнезда, които, т.е. платформи за щъркелови гнезда. Значи това е, колкото така ми изглежда не много сериозно, това е много сериозен проблем, защото често пъти в резултат на тези щъркелови гнезда, които и щъркелчите им харесват гнездата върху стълбовете, тяхната, нали, елементи от тях, ръчки и така нататък, попадат върху мрежата. Много трудно монтьорите работят, когато трябва да устранят такава авария. И естествено, доста рисково. И в крайна сметка, ето това е също, как да кажа, умерен оптимизъм по отношението на това, че проектът ще разработи и ще тества прототипи на стълбове, които, ако успееме, имаме 20 на 20, те трябва да бъдат естествено одобрени от Министерството на енергетиката и така нататък, може и да промениме
визията в отделна част на разпределението на електрическата енергия. Ако успеем, за сега няма такива стълбове, за съжаление, в Европа, защото мислихме, когато правихме документацията, нещо така, нали знаете българската черта, ако можем да вземем нещо, за съжаление няма. Дали ще успеем, трябва да успеем на 5 години. И накрая това мога да ви кажа. Благодаря ви за вниманието. Това е нашата добра практика, не успешна. Аз считам, че е добра, защото ние си шихме костюма и няма как да не бъде успешна. Благодаря ви.